Кажи! Да се ширна главата. Ты го приближил си? Мгм. База? Аз сама ядох. Тима! Кажи! Що? Кучето се разграе. Колко с того затъмни се? Еми той се затъмнява само, защото кучето се не вижда, аз не го затъмнявам. Аз не мога да го затъмна. Какво натиска да? Еми натискам, приближавам и различилявам, за да може да се вижда. Я го далечи. Ето това максимум. Беше твоя телефон, я не мога да по-го. Я го пусна.